спечели цял народ, ако загуби, ще загуби само себе си. Взема участие в тази Българска легия. Тя, за съжаление, посъществува много дълго. Само няколко месеца, след нейното разпъване, преминава отново в Флашко. Там вече преосмисля своя жизнен път. Бил има път да участвам в четата на Хаджи Димитър Стефан Караджа, но решава, че всъщност пътя за освобождение на българския народ не е точно въоръжение, тя си в четите на Голата Спънка. По-скоро е нужна някаква по-планомерна организация, разчитане на собствените сили на народа и крака на четата на Хаджи Димитър Стефан Караджа го убеждава в правотата на неговите възделения. И така постепенно стига до идеята за образование на вътрешната революционна организация. Известно е, че през края на 1868 година, финансиран от българско общество, начало с Иван Касалов, решава да извърши първата си обиколка в българските земи, като с хората от Плашко през Варна и Бургас стига до Цариград, там почва неговата обиколка. Тя продължава няколко месеца, може би някъде до февруари 1869 година, като има по-скоро познавателен характер. Апостол по това време опитва обстановката сред народа, дали е готов за революционна дейност. След това се прибира отново във Влашко. Интересно е да се сближи, че в края на 1969 година съвместно с Любен Карабелов основава Българския революционен централен комитет в Кукуреш. Спори доста време с революционни дейци, за пътя, по който студентът се опитва да наложи своето схващане. За образование на революционна мрежа, за частни революционни комитети и най-вече да не забравяме за необвързаност на българското движение с съседните народи, а най-вече с Сърбия, тъй като той се отзадава в нейната непоследователна политика, която има към българското революционно движение. В началото на 1869 година приема втората си обиколка в българските земи. Създава първите частни революционни комитети в Северна България, поддържа се Кармина България. Тогава именно е създаден от средата на 1869 година и революционния комитет тук в града, в Стара Загора. Тук той намира съдебни свои съмишленици, които са негови съученици от едно време в Свети Николското училище. Това са Хойо Ганчев, Стефан Сливков, Георги Хаджидечев, Поп Ангел Коев, Поп Лиценчев. Последният дори споменава за Левски в своята книга Деница, като свидетелство за учениците му години, че е бил много умирен или много умирен и слушан. Ако имало някакво вбиване с почет, той е бил пръв. Но това говорим за някакви ранни години. По-късно той посещава доста пъти в Стара Загора. Известно е, че в средата на 1872 година, 23 април до 4 май 1872 година в Букурест проведено общо събрание на ДЦК, където участва и Васил Левски, той е също силен главнич организатор. Взима се на това събрание решение за укрепване на комитетската мрежа, за създаване на тайна почта, тайна традиция с псевдоним, който не знаете всеки комитет си имал собствен псевдоним, за да бъде конспирацията пълна. Но, за съжаление, един от помощниците на Васил Левски, Димитър Рощи, на 22 септември 1872 година предприема, въпреки забраната на Васил Левски, обира на турската поща при прохода Рабах-Кунак. В начало се върви добре, турците не знаят кои са точно извършителите, но поради непредпазливост на частните участници в обира, стигат до разкриване,
развитие на полицейската мрежа. Към края на октомври 1872 година е заловен Димитър Овчев. А той вече издава комитетите, за които има сведения, комитетската мрежа. Резко реагира изключително адекватно на този провал, да го наречем. Това време той е в Южна България, където организира окръжни революционни центрове, тъй като, знаете, комитетската мрежа се разраства в Пърдено, той не може да бъде навсякъде. Задачата на тези революционни окръзи са да управляват по-малките революционни комитети, да насърчават населението да се въоръжава усилено, дава съвети и така нататък, от които има нужда. Именно тук в Стара Загора, към края на ноември 1872 година, Левски получава писмото на Каравел, в което той настоява за избухване на въстание. Левски свиква на средното заседание революционния комитет в града, подлага на разискване писмото на Васил Левски, това писмото на Любен Каравел. Пита за тяхното мнение, това е било постоянен доклад в неговата революционна дейност. Известен ни е неговия демократизъм в това отношение, а прилагал е принципа на решегласието. Комитетските дейци не се съгласяват с името на Васил Левски, а с искането на Каравел. Копия от неговото писмо е изпратено на останалите комитетски центри в Нова Загора, в Сливен, в Хасково, а с препоръка да направят същото обсъждане, което е станало в Стара Загора. От тук вече Васил Левски тръгва към своята Голгота. В началото на декември преминава през Софиите на Балкана и целта е да се прибере комитетския архив, който от това време се е намирал в Ловеч, който е централен комитет за цяла България. Знаете, пристига тук на 26 декември 1971 година, прибира комитетския архив, тръгва на път към Търново и там с намерението да помине на властта, където да ги отият за действията си и да свърши какво трябва да се предприеме по нататък за този провал. Вече е заловен на 27 декември 1972 година при Къкъв Ханче. Кратка борба, след което е вкаран в Ловешния отец, в Търново и след това конвоиран при Сезъртията е отведен в София, където е съден от члена комисия, в която участва и българин Хаджи Иван Чупенцович. Съден е на смърт, казват има свинение, че заради убийството на слугата на Дмитрий Палачев в Ловеч по обвинение е осъден на смърт, признава своите революционни идеи, не издава никой от организацията. И така на 6 февруари 1973 година в околностите на София е обесен на нашия велик революционер. Остава със своите завети, които ни оставя. А негов е завета, времето е в нас, времето е в нас и мисля, времето по нашето търпение и ние въпочваме. Ще имаме едно знаме, на което ще пише Честа и Свята Република. Той пътя за нас със своята честност, скромност, кръпозотовност и най-вече със своето си. Благодарим на господин Мирчев за интересната беседа, за познатите и нека да бих изключил. Всеки може да изкупа своя образ на гостова. А сега предстои да видите краят на Кринското убежище, стърна ги на рамката на Украина. Аз съм Левски. Очито вас построя отново, да подигне малко завести на трябва да прочи философия.
античната традиция и особено театралното изкуство познават превъплъщението на мъже във всички роли в един спектакъл. От тези на здрави мъже до жени, включително до момичета, нежни като цветя. Днес екипа, който ще ви представя сцената от един прекрасен кинороман, който над 40 години чака своята екранизация. Кинороманът на Радой Ралин „Аз съм Левски“. Екипа е с режисор постановчик Рая Кънчева и участници от 6А и 6Б клас. В лицето на своя постановчик екипа намери ново решение на тази културна традиция да заменим главната роля и да не се изпълнява от мъж, а в нея да влезе едно момиче. Повече няма да разказвам. Надявам се, че тази сцена, макар и кратка, която се зове „Край на Къкренското убежище“, е буквално една страничка от киноромана на Радой Ралин и която ни отне много работа. Децата сами видяха колко време няколко реда трае, за да се превърнат в нещо смислено. Сега ще представя на вашето внимание. Ольга Павлова и Анжела Валентина.
Yeah.